Аша майките. Една история за най-голямата мъжка курва за 2014. За човека конкурент, за човека шанхайски паните Халма Карнавилице. За диджей Криска, шампиона, за човека, който ми ял хуя денонощна. За човека големия, за човека с големия нос, за човека с черната коса, човека за тая мъжка курва, дето мяза на изсупен шоколад, за този черен маймун, за този черен орангутан, за този космив педерас, който всяка нощ тук съм го ебал с ритъм басия. DJ Kiro Секса, дето го е давал на майка му с комплекса, хей. Продължаваме с романи като пакистани, yeah. Продължаваме с генералчета, който се ебали майка му някакви топалчета. Топалчета, yeah, yeah, yeah. Майка му само е знаела да вика, oh yeah, oh yeah. Този роман влиза много симпати, въртално, ритъмично и гълзична. За най-голямата мъжка курва, за диджей Криско и диджей Ангел шампиона, Ангел шампиона, я. Ангеле, бангеле, хуя ми, дет си ял ти, ей. Ангел, баеха, я ми стрели заеха, че да нахраниш на майка ти паяка. Ангеле, бангеле, ти си с пушката, я стреле на киропушка, пишката, че да нахраниш майка ти, защото тя се бе за жълти стотинки, yeah. За двамата пидерази на България, за диджей Криска и за диджей Ангел Бангел чушката, който ми е ял пишката, пишката, пишката. Романче като пакистанче, романче като пакистанче, романче като пакистанче, романче като пакистанче. Някакви луди бодигати идват тука и вземат майка му на Криско и Ангел и ги водят при шефа им. При шефа им, при диджей Kiro Секса, при диджей Kiro Секса. Хайде призовавам всички колеги, слагайте новите дрежки и да задиваме към къщата на Криско и Ангел, yeah. Майка им да ебем с ритъм бас тази нощ, в този късен час, този ден, yeah. Аз ще я кача на калмина, аз ще я кача на моята калмина, yeah. Yeah, oh yo baby, let's go, let's go. И така продължаваме за тази мъжка курва, дет ми е ял хуя на сливенската маймунка. За човека шимпанзе, за диджей Ангел шампиона. Ангел, бангел, чушката, аз ти знам, искаш ти да ми идеш пушката, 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 иша. И също и маймунката на диджей Kiro Секса, май ще накара майка ти тази нощ да си смени превръзката, защото нещо диджей Kiro и я напълно много здраво, я. Една продукция от диджей Kiro Секса. Човека кой е го дал на диджей Ангел шампиона
В на майка му в путката, в на баща му в дупката. Хайде, уръжаваме така. Това беше романче, като някакво черно долно пакистанче за този Криско. А за тази мъжка курва, дето иска да ми да хуя навръх нова година за дидичай ангел. Шампиона, ангеле, ще ми идеш пушката майка ти гроза ще е вечерна. Романо диджей Кира секси. Иша и Кира. Сега ще го изтрия. Аре бе, не се ли гъби бе, педал. Чакай,